Здравейте, аз съм Петър от екипа на WebSell и в това видео ще ви покажа как да добавяме категории за нашите публикации в WordPress. За целта от основното меню на платформата, което се намира вляво на нашия екран, маркираме публикации и избираме категории в следния бутон на мишката. Нека да речем, че имаме онлайн магазин с различни артикули. И за целта искаме да категоризираме артикулите в нашия онлайн магазин. За целта ще създам категория с име спортни стоки. За кратко име на категорията ще използвам същото, без родителска категория. Малко по-късно ще разберете какъв е характера именно на това описание, родителска категория и описание. Спортни стоки онлайн магазин. Добавяне. Виждаме, че нашата категория спортни стоки вече е добавена. От опциите, които виждаме, редактиране, бързо редактиране, изтриване и преглед, може да манипулираме нашата категория. Нека сега да добавим една подкатегория. Нейното име ще бъде спортни стоки за футбол. Краткото име мисля да остане същото. И сега вече, когато кликнем на родителска категория, ние ще избереме нашата родителска категория да бъде спортни стоки. Съответно, описанието може да бъде спортни стоки за футбол в онлайн магазин. Добавяне. И виждаме, че нашата подкатегория е добавена, а това тире пред нея означава, че тя е дъщерна, т.е. подкатегория на спортни стоки. Нека сега да добавим една подкатегория на спортни стоки за футбол. Избираме името да бъде футболни обувки. Кратко описание същото. И сега от родителска категория ще изберем спортни стоки за футбол. Описание. Футболни обувки. Онлайн магазин. Добавяне. И виждаме, че се е появила и новата подкатегория с две тирета отпред, което означава, че тя вече ще бъде дъщерна на спортни стоки за футбол. Така имаме категория спортни стоки, подкатегория спортни стоки за футбол и подкатегория футболни обувки. Благодаря ви и до скоро!